Така изглеждат домати, пръскани с овощарска варка Тотор за защита и за подхранване на растенията от тута абсолюта, от болести, от вредители и внасяне на калций като изключително необходим тор за доматите. В експерименталната база на Балкан Биофрукт в оранжерия доматите се пръскат само с нехимични средства и природни продукти, като овощарска вар и други продукти, като ефекта е изключително. Нито една ларва на тута абсолюта няма желание да яде овощарска вар, а овощарската вар е природен продукт, няма карантинен срок. Доматите след бране или само се изтриват и се измиват и са готови както за пазара, така и за прясна консумация веднага, без карантинен срок. Ето, така изглеждат. Външният вид малко лъжи, че са пръскани с нещо опасно. Всъщност това е немската овощарска вар.